може да се каже, че почти сме си отворили вече пекарна. Имаме кекчета за рождения ден на Дарето и джинджифилови бисквитки, които Дари много, много обича. Нали, мамо? Не, не дей да отваряш шкафа, моля те, Дари. Дари, бисквитката не е кола, мамо. Не, Дари. Дай на мама бисквитката. Тя не се кара. Чучи. Чучи. Ческата ми е потресаваща, но това няма значение. Току-що приготвихме джинджифилови бисквитки, кексчета и подготовката за рождения ден на Дарето тече с пълна сила. Чакаме след малко да дойдат бабите, дядо и да си отпразнуваме семейно вкъщи, пък утре ще и партито с дечицата. От съжаление, не всички успяха. Я покажи. Ти можеш ли? Сама можеш ли самичка? Как? Прави ли бабо как? С кръчето как се буси? Не е така. Не, едното кръче е нагоре, бабо да. А, така. А, браво, лете. А, какво ли е това, бе, така? Стол ли е, бабо? Стол. Това дали не е стол? Духа на... А, браво! Браво, силно, баба! Дай пак, силно! Силно, да пак! Ау! Още по-силно, баба! Още веднъж! Браво! Вече 18-ти. Днес е партито по повод рождения ден на Дарето. И сега с Наско отиваме да вземем последната част от украсата. Да вземем тортата и отиваме да подготвяме мястото, където ще сме, а именно при нейната баба. Сега всеки момент трябва Наско да дойде, за да донесе ни макети
Абе, снимки с си накрай бейби, за да може да направим малко краса с тях, защото се оказа, че накрай бейби супер трудно се намира украса. Явно при нас не са чак толкова популярни, колкото аз си мислех. И така, после взимаме тортата, отиваме да приготвяме нещата, защото е 12:30, ние до един най-вероятно няма да стигнем, а пък гостите ще дойдат в 4. Та, така да е, нямаме много време. Тече трескава подготовка и естествено типично в наш стил. Това е ножичката, с която трябва да изрежем всички тези бебета. И май няма да успеем. Тук е импровизираната стая за игра за децата. Не е кой знае какво, но щом има балони, значи ще има и забавление.